Колко имаш сега? Забих такова ми дойде идея. Тя ма секна. Тук имаме някаква риба, де трябва да я сготвим. Виж стои авокадо. Виждала ли си? Между другото не съм виждала такова авокадо за първи път. Имаме и салата леле роси. Лоло росо. Какво ще правим? Не знам. Май трябва да я сготвим. Във фурната или на тиган? Нема, като заври малко чесън да вкусим. Ще го правим на салата тос. Добре. И краставичка има, и чушка, и морковчи. Пак и авокадо. Странното. Аз предлагам да го пробвам. Ще ти направя гуакамоле, бе. Добре. С припечена филийката отгоре, шик, да намажеш малкичко. Нямаш ли да сме на диета? То е диетично авокадото. Филийката. Тя е тъмна такава, боядисана. Добре. Малко по-сериозно и да се захващам и с рибата. Ето веднага започнах да паля като. Ама за нея ще ми трябва фурна. Не на като. Добре, фурна. Диетично. Да. Звучи ми даже много добре. И тъй като хората, които са гледали клипа с баницата, знаят, че Инка мрази да се цапа. Заради това аз ще се разправлявам с рибата, а тя ще ми помогне и ще извади тавата и там отдолу. Пак нямам ръкавички. Която се избера, тая от баницата ще се взема. Ние ли си хареса? Добре, хайде. Нека да е тя. Няма да ни трябва дълбока, нали? Не. Добре. Това риба сме си изели, видя ли? Чистена пастървичка, обаче аз не вярвам и винаги си мия рибката. Винаги. Искаш ли ти да измиеш рибката? Не горя от желание и нямам ръкавички отново. Сега отивам да ти дам ръкавички, обещавам. Не. Аз няма да ще измия салатата. Важи. Аз нямам проблем. Добре, хотлю спите е добре изчистена. И вътре при коремчето, добре, доволна съм. Ето, рибката е доста добре изчистена. Да, наистина. Което много ме радва. Муцунка. Е много важно, когато се купува риба, да се гледат очите на рибата. Ако те са мътни, значи рибата изобщо не е прясна. Много ми хареса как къса фолиото. Викаме и като професионалист направо перфектно моето Ставичката отдолу. Тук сме си послали 2 големи парчета фолио, защото като си овкусим рибката, като изложим всичките неща, слагаме я тук, загъваме я хубаво и я пъхаме на топло. Сега, аз да питам. Тази рибка няма ли да стане една такава като сварена, тъй като я завиш в фолиото? Няма да стане като сварена. После ще я отвием, малко ще я запечем. Дай ми малко олио. Не съм подготвена за Това е интересното, като не си подготвена. Ще използваме много интересна подправка, която по принцип много рядко хората използват, но аз съм фен. Ще използваме сумак и за рибата, да. За първ път виждам такава подправка. Сериозно? Да. Значи не си ми гледала видеото с салата фатуш? Гледала съм, ама нищо не си гледала. Гледам, ама трябва някой да ми покаже, иначе не съм хванала достатъчно добре. Сол? На 2 ли да го срежа? Не. Добре. Изчакай. Солта е много важна. Колкото и безсолно да обичат хората да ядат, много е важно да си посолят ястието при готвене, защото иначе вкусът става много различен. Сега ще я размажа. Малко черен пипер. Сумак. Като не прекаляваме.
Какъв е вкуса на самото? Ами, леко кисел, леко стипчив. Не знам как точно да го определя. Той си е много така специфичен сам по себе си и трябва да се опита, за да... Малко олио. А не може да стоят на сухичко. И сега почваме да си масажираме рибката. Любимото ми. Нали? Трябваше да ти дам ти да го направиш. Да. Храната, между другото, не знам дали си забелязала, но винаги поема нашето настроение. С каквото настроение готвим, такава става и храната. И е много важно, ако не ти се готви в този момент, да не го правиш. Мило чуле. Няма да е. Специално милото да слуша. Сега, трябват ми по 2 колелца такива. Добре. От лимончето за рибката вътре. Тя е левичар. Да. Да, аз съм наопаки. Хората са на търсене, аз съм наопаки винаги. Колко ролчета ни трябва? По 2 на рибка. 6. Колко? 8. Ще се връща били в първи клас. Така, по-тъничко да стигнат за всички рибки. Забравих да ви кажа. Да. Опа. Кой си взела? Грешния нож. Тук има една камара ножове. Докато тя реже, аз ще ви спомена, че сме си включили фурната да загрява, защото забравих да ви кажа в началото. Ще ги печем на 180 градуса, като за начало, и после ще преценяваме. Ще си отрежа пръста. Без пръст има достатъчно месо. Не, ами... Чакай, ще го фана обратно, всъщност. Едно резенче по-малко ще е. Добре, едното голямо кръгче го сцепи на 2. Шац, добре. Така. Ето. Айде сега да си напълним рибката. Искаш ли да пълниш? Не. Али де? Ох. Никаква купонджийка не си. Да ги срежа и там на 2. Не ми закачай лимончетата повече. Виж как се показа лимончето. Нищо му няма. Аз огладнях. Много. Сега закъваме рибката. Отива на топличко поне за 30-40 минути и я проверяваме. Котарака ми няма бараш. Не ти го давам. Той иска да влезе в моята чанта. Само иска, няма да влезе. Нито и с виното май ще си го направим традиция. Вярно е. Ми с вино се готви по-хубаво. Абсолютно. Майче, на здраве. На здраве. Оператора също е подкрепен Дарина на хейтите. И сега, тъй като не може да е само рибка, трябва да си направим нещо за гарнитура, нали тъй? Вярно. Ще направим броколчета. Ама не какви да е, а най-елементарните. С масло. Еми, ти нали ми беше казала, че не си яла само с масло. Да. Си яла с сирена, с сметани и така нататък. Колкото може по-калорично. Моля. Аз сега ще ти покажа колко вкусни стават само с масло. И тъй като беше твоя идеята за салатата, позволявам ти да я измиеш. Благодаря. И аз нещо да взема да свърша. Как да си измием броколите, без да пръска навсякъде. Добре. Ще сложа и тук салата. Точно там можеш да си я оставиш, където ти харесва. Там няма да те видя. Ще се взема. О, много е красива. Да. Зелена салата. Така. Не ми име броколите така, а наобратно. Оп.
Продължаваме, моля. Да, а сега ще си отделя само розичките от броколите, защото стъблото не го харесвам. Става твърде жилаво и отнема повече време да се сготви, отколкото на самите розички. Ох, нашия най-голям помощник! Да, коти! Харесвам чантата. Ама ти много ми се заплесваш тук по ктарака. Да. Не ти го давам, ти казах. Моето като го няма. Ами, ако беше дала твоята белана, твоята красива бяла персийка, сега щяхме да имаме много малки котенца, бели и пухени. А ти си тития, нищо не даваш. Това нищо не дава. Правим си ги със средна големина. Нито много големи, нито много малки. За да може равномерно да се сварят. Добре ли се справим? Да намерим някой охлюв после вътре. Това е хубаво. Ако има животинка в салатата, това означава, че е хубава, че е естествен продукт. Не е химия. Животните не са глупави и не ходят при химията. Ясно. Добре. Няма да се сърдя тогава на охлювчетата. Няма даже се радва и като ги виждаш. Салатата е много красива. Те първа ще става още по-красива. Подготвили сме си и чушчица, и морковче, и краставичка. Аз между другото в тази комбинация не съм я яла. А така сега зелена салата с шушка. Ти не смееш да експериментираш ли? Не ми е хрумвало, че мога да сложа такива с неща. Най-обичам салатата, защото тя е толкова непретенциозна. И почти всичко може да смесиш с почти всичко. Мишони. Веднага скочи. Страхливко. Да. И говори. И си говори. Дадеш да те милвам. Ето. Да. Даваш ли? Даваш ли? Доста мокра. Да, пише. Да. Чуди се сега да ми даде или да го помилвам, да не ми даде. Нали пухони? Ела, мило пухи. Радвам се на почти. Ти какво правиш? Така е, някои работят, други се забавляват. Нарязали сме си вече броколчетата, слагаме водичка, защото сега леко ще ги сварим. Тази салата определено е расла на земята. Слагаме си повече водичка, може по-лесно да ги сварим. Оп. И какво правим сега? Овкусяваме си с сол, черен пипер. И аз слагам едно купче бульон. Това го слагаме на котлона да поври. В това степен ги варя. Втори вид салата, моля. Сега толкова. Естествено и вие сте забелязали, че тигана ми беше малък. Съответно, по-логичното беше да ги прехвърля в тенджерка, в която може лесно да ги сварим, лесно да си ги бъркаме и после да стане хубавата магия. И сега докато те се готвят, Инка ще прави салата. Аз ли? Добре, аз ще ти помагам. Ще покажеш как бързо да нарежем зелената салата. Чак пак бързо. Ти? Добре, айди, тогава са обели краставичката и моркова. Добре. Аз ще почна да режа. Найде. Хубавите измити марулки. Колко много слушам. Никак. И с двете уши даже. Да, бе.
Днеска обаче много работим, малко приказваме. Те ли правим? Малко ви е виното. Малко ни е виното и Да. ти си изморена, идваш от работа. Да, вярно е. Е хванала работа. Точно така, аз съм Цербер. Кажи, сега е момента да се оплачеш, че те тероризирам. Ти рад си малко... Се прави. Айде да не се хващаме сега раци, кози, рози и т.н. Че темата е много обширна. Ох, дълбока. Да. Всеки си има по един мрак в тях. Да, и обикновено хората си имат по една коза около тях. Аз имам цели 5. Мамини сладки. Най-хубавите. Един пърч. Да, един пърч. Поздрави го. Аз ще го поздравя, ама Ванката не гледа. Иване, ако гледаш и нещо, да знаеш, че си ми много длъжник. И може да ми се реваншираш таман 4 вече пъти. Какво търсиш там в книжката? Виж, има нещо зелено. Ау! И аз съм ти взела швантата. Ти за изцапа! О, не! Чудя се откъде дойде това зеленото нещо. От краставицата? Да. Е, Боеди са, нали? боидисва. На краставица ми реши. Въх. Значи сме ударили кьоравото. Ще проверя за всеки случай. Ако искаш, разходи се насякъде. Може да намериш нещо. Така. Порежеш ли? Ще го стържим ли? Ето тук живее едно ренде. Край. Вижте, мога да направя. И Сигурно ли? Не е много сигурно, защото винаги си остъргвам пръстите. Ръкавици да ти намеря ли? Не бе. Сигурна ли си? Ето да видиш какъв човек съм, тук ще ти сътворя малко местенци. Ето тук да дойдеш. много благодаря. Край сте ли, колко е било свет? Да. Ученика ще ми е малко да взема друга ли? Мете ми си малко по-големичка, мисля. Ще си избера последната. Която ти харесва? Къде да знам? И тя е малко. Искаш ли да ти покажа един трик? Да ти е и по-лесно. Да. Заради това обичам да показваш. Хващаш си моркова, тук трябва да имаш опора. И сега съм малко левичар, не знам как много да го покажа. Малко или много? Много съм левичар и малко не знам как да покажа, така че да се види добре. Така не е добре. Трябва да използваме цялата дължина на рендето. Под лек наклон. И става бързо и лесно. Аз щях да стържа моркова, да ви кажа само. Ето де, нали трябваше да ти покажа да ти е лесно. Да не кажеш после, че съвсем те мъча. Да не съм чула. Това не е мъчение. Ще мога да взема да сготвя и аз нещо вкъщи. Ма ти готвиш, само се преструваш. Обещала си да сготвиш в канала. Да. Аз помня, ще дойдем във вас да ти се натресем, да те снимаме докато готвиш. Картофи. Каквото ти прецениш. Картофи. Нали беше правил едно много хубаво пилешко с зеленчуци и отделно ориз? Не знам как го беше кръстило, обаче беше много вкусно. Пилето на инка. Дето малко мязаше на китайско ли? Да. Да, добре. Нещото на инка. Както искаш, така го кръщава, ама беше вкусно. Не помня, Ники го кръсти. Трябва да я питам. Ай, край. Да, край. Добре. Люмбуркаме го вътре. Розовата купа, вижда ли ти са малко по-голяма, по-широка? Май да. Искаш ли там да... Да. Днеска обаче нещо не може да си преценим съдовете. Вие вкъщи
се ориентирате по-добре. Да. Да. Ама там причината беше друга. И тук е същата работа, отивам за легена. Нищо, ще се справим. Вярвам. Сега те мазнем 2 пъти с олиото и тя ще стане малко. Нали? Ще се смали малко. Ще стане. Краставичката как я предпочиташ? На половинки, на четвъртинки? Ти докато ми отговориш... Прецени ли? Да, лудата верно донесе легена, не бе. Ще ни свърши работа. Значи на мене малко ми е акъл. Ако не го махнеш, верно там ще объркам. Не. Оле идва с по-голям леген. Не мога. Скри набързо. Не мога. Мисля, че трябва да пинем. Ако искаш едното авокадо, може да го пренасочим към салатата. Искаш ли първо да видим какво има вътре? В авокадото ли? Да. Ами, не е лошо. Между другото, и аз не съм виждала такова странно авокадо. То е като тиквичка. Дали? Или като корнишон, както се изрази касиера в магазина. Първо реших, че между другото е нещо друго. Не предполагах, че може да е авокадо. Ами той аз щях да го подмина, ако не пишеше, че е авокадо. От Китай ли? Не знам, питай го. Не пишеш ли на бележката? Аз не седя там да чета за главния герой да търся. Ох, не мога. Пух, че сега гледа по средата от дупката. Ето защо готвиш по 2 часа. Да, даже 3. Пък като забравя, че трябва да готвя, става най-лесно и бързо. Много лесно, особено като има котка или котарак покрай нея. Край. Да носи ли легена? Не изгробявай. Ти представяш си верно в легена да си объркаме салатата? Да. По стара българска рецепта. Само да кажа, че това е салата за 4 човека. И едно дете. Ако викаш да проверим? Костилката се разхожда насам натам. Но то толкова стръскане. Даже и хубаво. И е меко. Не мирише странно, което е добре. То стилджак. Ето. Всичко излезе както трябва. Много добре изглежда. Даже са бели и добре. Ега ти не го очаквах. И аз. Това е мотото, когато някой идва вкъщи. Ти първо да сготви и после ще укращаваме. И аз те правя. Вече са си сменили цвета. По-наситено зелено е. Обичам ги леко хрупкави. Добре, мисля, че сега е най-забавната част. Ще се мъчим да си овкусяваме салатата. Да. И милото дойде. Заповядай, че... И милото дойде! О, благодаря! Чакай на криво. Като гледам, салатата е излязла повече, защото очилата ти няма. Сега виждам много по-добре. Дай легена. Давай легена. Малко и аз се замислям дали да не вземем легена, ама ще се пробваме. Айде. Сол. Слагай лимон. Смело. Тя е много салатата. Точно така. Стига после, ако трябва, пак ще си сложи. Да. Давай олио. Стискам ти палци. Айде да видим. Ръчичките в действие. Да. Пак казвам, ние може да готвим без да се изсапаме. Добре. Между другото, аз тръпна за момента, в който ще ми кажеш, че си готова да ми покажеш твоята баница, с която ти не се цапаш. На зима. Като стои много вече вкъщи.
Ти само зимата ли правиш баница? Аз горе-долу само в неделя. Ама моето дете предпочита палачинки и рядко ми се случва да правя баница. Защото много обичам палачинки. Докато говорим за баница, ако някой не е изгледал клиповете с баницата, може да потърси видеята в канала, да се посмеем заедно. Нашите броколчета вече са готови. Около 15 минути вряха. Както казах и преди малко, аз ги обичам леко хрупкави. И сега изцеждаме водата. И преди да ми се скарате, те са си поели всичко, което им е нужно от водата, така че тя е излишна и вече я махаме. Оставили сме си съвсем малко от течността, за да не ни загорят броколчетата и да имаме неприятен вкус и ефект. И сега добавяме магията. Тъй като сме сложили 2 големи стръка броколи, около килограми 100 в суров вид. Сега ще си сложим около 100 грама масалце, защото това е нашата тайна съставка и главният герой в гарнитурата. Масалцето вече се е разтопило, броколчетата са си поели и аз пак казвам, нарочно оставям малко водичка, за да си останат сочни. Махаме ги от котлона и отиваме след малко да им се радваме. След 40 минутки завита с фолио, сега ще я разгънем, да видим какво е положението, да я запечем и на нея да и се порадваме после. Ето как може да проверим дали рибката е готова, без да я будем, да я промушваме. Ето тя е готова да се съвлече сама. Просто запичаме малко кожичката и сме готови. Сега това е авокадо, подготвили сме си го и трябва да падне едно жестоко кълцане. Няма да го мелим, няма да го слагаме в чопър, нито в блендер. Ще кълцаме на ръка, заедно с доматчето, с сол, лимон, малко олио и най-важната съставка – чесън. Действаме. Гуакамолето вече е готово и отиваме да му се радваме с препечени филийки. Да пробвам гуакамолето, защото не съм опитвала първо твоето, второ каквото и да било. Не си яла гуакамоле? Не. Ама си го намажи на препечена филийка, още по-хубаво е. Много хубаво. Да. Усещам толкова много вкусове. Много хубаво. Чакай сега да пробваме. С филийката е топа, а? О, да. Видя ли колко бързо за 2 часа се сглобихме егати здравословната вечеря? Даже разбирам защо е нарязан. Просто наистина се усеща Всичко. Да. Ако беше пасирано... Ето става крем. Безмислено е. Така че хора, поиграйте си малко, ама си го направете както трябва, за да ви е вкусно. Ние отиваме да се наслаждаваме на нашата вкусна здравословна вечеря, да си допием винцето и нови срещи в следващото видео.